Нека да аплодираме Крум и неговото страхотно жонглерство, докато, разбира се, видиме после. Ето това е антипода, както виждате. Блата на Чизкейка от какво е направен? Бялото ли? Блата. Блата от бисквити и масло. Аха. От готов бисквит. И тега, приятели, нека да ръкопляскаме силно на следващите изпълнения. А самия крем от какво е? Те са настройвани своя реквизит. Благодаря, майстор, за музиката. Готови ли сме за следващото? Готови сме. Силни аплодисменти, Антипод!